Сега, в момента показвам великата простотия, която направи поетесата Катя Крумова-Мандинска. Виж как хубаво уса картинка, направена от мозайка. Защото нашата мила родна европейска община, отговаряща на европейските критерии, не може да спее такава хулиганска проява, защото всичкото е отдарено на... не знам каква дума да сложа за великите бездействия на общината. Виж колко е красиво, хубаво така, да се осерее на картинка. Значи преди 10 общината можа да финансира украсяването на блока с тази картинка, а сега общината не може да запази от хулигански прояви тази картинка. А напомням, че населението около мен иска пък и да се санира. Защото то трябва да мислиш като бял европейски варварин. При европейския начин на мислене. Край на записа, че като го сложа в TikTok, голям запис и не се приема. Да, допълних. Това е номера на блока. Оп, оп. Снимах го, даже и на видео.